Нека ви представя сега и събеседниците, които ще дискутират тази вечер в студиото на История БГ. Доктор Десислава Нешева, генетик от Медицинския университет София. Здравейте. Здравейте. Радвам се, че сте тук. Благодаря ви, че се отзовахте на поканата. Със същата признателност и благодарност се обръщам и към доцент доктор Тодор Чобанов от Института по балканистика с Център по тракология към БАН. Благодаря ви. В този тип изследвания. За да знае един народ и да гради бъдещето си, е хубаво да знае миналото. Затова и е нашата цел тук да разучиме миналото, да установиме какви сме като етнос, като генетична принадлежност, за да може да си градиме бъдещето. Пълните методи действително да бъдем полезни. Това, което не успяхме да кажем в това изключително интересно предаване, е, че всичко това, което правим, ражда и много важни решения на проблеми за медицината, за човешкото здраве. Защото древният геном е безкрайно ценен източник на информация как човека в миналото се е справил с болестите, от кои болести е боледувал, какъв генетичен отговор тези болести са предизвикали. Така че, наред с чисто историческите проблеми, всъщност огромната полезност за нашата работа ще бъде и намирането на отговори на много медицински въпроси.